Тръгнах към Анята, чух, че има големи промоции да ги видя. Ако искаш, ела с мене да разгледаш, после мога да отидем да пием по бира. Добре. Имам добри промоции, чух, да ги видим. О, здравейте! Какви големи чанти имаш, дай да ти Имам много яки промоции, човек. Сериозно? Но, ама имаш 10 минути. Наистина? Магазини Мания. Добър вечер! Добър вечер! Чух за някакви големи намаления и дойдох да видя за какво става дума. Ти не знаеш ли за нашия коледен календар? От 1 до 24 всеки ден много изненади, всеки Не ден. може да бъде. Да, гледай, първи. Сериозно? Коледа на килограм минус 25%, купуваш 1 килограм дрехи и 25% намаление си. Стига бе, това наистина! Да, утре. И да не забравите за мен! Аз палеш едната идвам на 21 декември. Може да донеса и снежанка, но не забравяйте и големия чувал с многото подаръци. Весели празници на всички!